В речта си преди преговорите край Босфора, турският президент Ердоган каза на руската и на украинската делегация, че е дошло време за конкретни резултати и че напредъкът ще проправи пътя за среща на президентите Путин и Зеленски. Срещата между делегациите в Истанбул продължи час и 20 минути. На разговорите изненадващо присъства руският милиардер Роман Абрамович, който е санкциониран от Запада заради инвазията на Русия в Украина. Стигна се и до пробив. Украина предложи да приеме неутрален статут в замяна на гаранции за сигурност. В Украина руски удар порази девететажна сграда на регионалното правителство в Южния, украински град Николаев, ключов пристанищен град, който от седмици е подложен на тежки нападения. Най-малко двама души са загинали, а сградата е частично разрушена. Среща между президентите Владимир Путин и Володимир Зеленски ще бъде възможна при конкретни условия. Това заяви съветникът на руския държавен глава Владимир Медински. Предложеният формат е следният. Първо се подготвя споразумение, след това споразумението се одобрява от преговарящите, подписва се от външните министри на среща, след което се обсъжда възможността за среща между държавните глави за подписване на споразумението. Заместник министърът на отбраната в Москва заяви, че Русия радикално ще свие военните действия в района на Киев и Чернигов на север. Той също участва в преговорите в Истанбул. По думите му, те са били конструктивни, а предложенията на Украина за мирен договор, които са обсъдени, ще бъдат предадени на президента Владимир Путин.